голям риск ЦСКА да е шампиона, ние да сме някъде назад в класирането. Така че до година да гледате ЦСКА в евротурнирите. За мен това са бедни души, загубени души. Значи Сладогорец го приема наистина много лично, както аз, така и целият клуб. Просто ще проведем една война, една жестока битка в това матч и ще видим кой ще надделее.